съм ти оправила? Една почва на светлина да има. Само кучичката да ти оправя. Де да ти може? Иначе няма да ядеш торта. Да. Няма да те дадем. Някакъв човек става. Е, ма си хубаво е така. Да не се удари в ръба на това. Той въобще. Край, къде отиваш ти, сине? Майчин. Фотоапарата. Ела тук, Алекс. Ей, ще снимам с телефона. Плел се и в това. Да. Ела тук. Да, бе. Кое? Да ви бе. Не тук, ма ти тука ще се едно, бе. Ай, не тук, там ще се нещи. Ей, ей, съпарниш си, той много обича да ходи по дивана. Чакай. Вие ще духате двете заедно. Айде да се само от средата, ти от една. Това ще го снимам. О, не пипай, не пипай, не пипай, не пипай, не за тебе. Не, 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 не. Ако не да така. Само чаква, той обича тая музика. Той обича на всичките гласи. Ето на тук, 12. Ела тук, ела. На мен е 6. Искам и на мен. И ето, на изъж. Паднеш. Е, то сега им се пада на точно на половина. Не, 18. Година вече няма, да. Бабата 18. Чакай, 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 ще полетиш. Ще полетиш. Да палиме ли? Да! Чакайте, няма да духате, да се палиме фойерверката първо. Да, и фойерверката на Ишка приятелка. Да, и ще духа с Марта, с Сизъм. Ето, снимай си. Да палиме ли фойерверката? Да, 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 да. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Lize. Happy birthday to you! Браво! Виж какво става, виж как се радва, Алекс! Какво става, Елица? Виж го, виж какво ще се види. И гледа си чите сега. Се ухиля от очи. Той беше много малък на неговия, за да разбере какво се случва. Хубаво ли е? Какво става, мамо тук? Айде! Браво! Айде, Дудо, ще духаш ли? Кой ще духа? Едно, две, три! Браво! Браво!